Поканили сме всички отбори от България да вземат участие в открития турнир, сподели председателят на старозагорския клуб Николай Стоюков. Състезанието по традиция ще се проведе в Веневата къща. Стойлков коментира, че българският Дарс продължава да се развива като доказателство за това са добрите резултати от откритото първенство на България. Там на единично в конкуренцията на 90 състезатели трети се класира Иван Нейков. От 5 до 8 място бе представителят на Молния и Сотиров. При жените шампионка стана Анелия Енева, а трета е Лилия Дмитрова и Старозагорката Светла Николова. Сред най-добрите 8 се класираха и Пламена и Дебора Урдеви. В турнира на двойки шампионки са Анелия Енева и Дебора Урдева. Втори се класираха Кунка Иванова и Ляна Ангелова. На двойки при мъжете 3 четвърто място зае Българската двойка Иван Нейков, Николай Кръстев.